Звездата на българския национален отбор по баскетбол Филип Виденов се завърна в родината през лятната пауза на първенствата и не пропусна да посети града, в който израсна и стана голям баскетболист – Русе. След едно изключително представяне за България на европейското първенство миналата есен и спечелената репутация на един от най-добрите реализатори на турското първенство – Текелспор, през май 2006 дойде и престижният трансфер в Реал Мадрид за плейофите в Испания. След края им той е отново свободен агент и въпросът, който вълнува всички баскетболни фенове у нас, е дали ще остане в кралския клуб и за следващия сезон. Ти кажа, много ме вълнува и мене този въпрос. Доста се отложиха нещата. Не знам, може би не, но има вероятност още на някаква да остана. Ще видим. Аз малко не съм сигурен дали е точно правилният отбор за мен, но е много хубава възможност. Ще видим сега до края на месеца какво ще стане. Ако не останеш в Реал Мадрид, какви са ти опциите? Има ли, от кои клубове има интерес към теб? Има доста хубав интерес. В испанското първенство също има. Не искам да бързам, нали, да казвам откъде, как и какво. Но без отбор няма да остана. Когато получи офертата от Реал Мадрид миналия месец, изненада ли те тя и как се почувства, когато изведнъж отиде там и започна да играеш? Доста е различно. По принцип, изненада ме колко бързо стана. Нали, аз знаех, че има интерес от Реал от няколко месеца, но не съм, нали, реално се замислил върху това, понеже сезона в Турция течеше. Си бях концентрирал върху него. Но много, много, много добре се почувствах. Като отидох там, още повече малко не бях сигурен за какво точно става въпрос, но с няколко дена и се оправиха нещата. Трябва да направиш някакво сравнение между турското и испанското първенство. Мисля, че мога да се сравнят. В смисъл такъв, че испанското първенство е много на по-високо ниво. Като се има предвид и организация, и самите отбори. Но турското първенство също си имаше, нали, своите предимства. Там има няколко много добри отбора, които могат да се мерят с испанските, но като цяло испанското първенство е много по-добро. Наистина, след много силното ти представяне на европейското първенство миналия септември, не очакваш ли да играеш в... Не можеш ли да играеш в по-силен шампионат от турския? На този етап турския шампионат изглеждаше като добро решение. Не го взех това решение веднага. Пък и бях подписал вече преди европейското първенство. Сигурен съм, че ако бях се задействали нещата, можеше да се преместя в по-добър отбор, но в крайна сметка всичко се дойде на място. Или добре проработи за мен. А като говорим за испанско и турско първенство, има ли пък изобщо място за сравнение с българското първенство? Ами не. Въобще няма. Мисля, че всички са гледали за какво става на въпрос. За съжаление, все още не може. Дори само тая разлика, че всичко се управлява от пари и става въпрос за много пари, пък в България за баскетбол пари много няма. Според теб, може ли някога русенски отбор в близкото бъдеще да влезе в А-група при мъжете? Разбира се, А-група не е кой знае какво. Не мисля, че е толкова трудно или някаква неосъществима такава възможност. Разбира се, че може. Въпросът е да се направи стабилен клуб с добър спонсор и да се привлекат играчи, които да не е професионална основа. Всичко е възможно, разбира се. А от бъдещето на русенския баскетбол, да се върнем към твоето бъдеще, какво да очакваме от Филип Виденов? Докъде стигат твоите цели и амбиции? Ами, значи, целите ми са да играя на колкото се може по-високо равнище. Надявам се всяка следваща година да играя по-добре и по-добре. Пък ще видим. Според мен няма труд, който да не е рано или късно възнаграден. NBA възможност ли? Честно казано, нямам си не представа. В смисъл, това е нещо, което е много далечно за момента и
не е чак толкова далечно, но е далечно и не мисля да се, нали, да размишлявам върху това прекалено много. Има други по-важни работи в момента, които, върху които трябва да се размишлявам.